Видеопрезентация на двустаен апартамент в комплекс Санта Марина с прекрасна гледка море. Започваме с презентация на самата тераса, която е с площ над 25 квадратни метра. Има обособено място, където да се постави маса с столове, обособена също така допълнително построена кухненска част. Място за външна люлка. В момента апартамента не се ползва. Това са мебелите, които и играчки детски, които лятото се ползват от децата. Тук са покрити климатиците. И влизаме в голяма дневна. Вляво на стената е сложен кухненският кът. Има отделно сложен самостоятелно стоящ хладилник, както и друг такъв граден тук отдолу. Мебели от масивна дървесина виждате. Два разтегателни дивана. Продължавайки напред, влизаме в складово помещение, което в долната му част е сложена и пералнята. Вляво се намира голяма баня с тоалетна. Самостоятелна душ кабина. Ето още един път поглед към хола. И вляво, като продължим, се влиза към голяма спалня, в която са разположени, както виждате, две големи спални, заедно с бюро, скрин и два също така гардероба. От гледката море също така се вижда и от самата спалня. Продължавайки напред, отново излизаме през терасата, което е плюс, че двете стаи имат излъз на тераса. Малкото могат да почиват хора и в тази стая. В тази стая, който първи се събуди, без да пречи на останалите, може да си прави кафе в кухнята. Виждате, че има също така поставена тента от винил, която се разгъва. Зимата може да бъде закрепена посредством тези анкери, така че да не духа, да е топло, приятно. И още един път гледка към прекрасната тераса към морето. Това е апартамента. За следващи въпроси оставам на разположение. Станислав Новков от имотен партньор. До скоро!